Петък, 13 март. Добро утро, уважаеми дами и господа. Започва директното предаване на телевизия Загора. Петък на живо. Кои са темите и събеседниците днес? Вижте. Петък на живо очаквайте. Ролята на местните оперативни щабове за превенция на коронавируса. Трябва ли социално дистанциране? Питаме секретарът на община Стара Загора Делян Иванов. Рубриката Стара Загора в прехода – кадри от преди две десетилетия. Политическа партия Възраждане повдига тема за издадено разрешение на фирма за търсене и проучване на метални полезни изкопаеми – подземни богатства в област Стара Загора. Фактите от Искра Михайлова. Петък на живо. Гледайте сега и нас. Започваме в 9. Чухте събеседниците и темите. Добро утро казвам в момента на господин Делян Иванов, който е секретар на община Стара Загора и секретар на временния оперативен щаб. Добро утро, господин Иванов. Добро утро на вас. Темата, по която ще говорим, е доста динамична. Знаем, че от 0 часа по предложение на Министерски съвет се очаква Народното събрание да вземе решение за обявяване на извънредно положение в цялата страна за превенция срещу разпространението на коронавируса. Модерната тема – социално дистанциране с цел опазване живота и здравето на всички хора. Така да започнем малко и по-ведро. Метър, метър да. И половина сме. Вие сте осигурили зимно, минималното разстояние да проведем наистина едно интервю. Mm-hmm. Това трябва да е акцента, за да може да се помогне и гражданите да помогнат на държавата в тази изварена ситуация, те трябва наистина да имат една дисциплина и да проявят едно самосъзнание, защото каквито и мерки ние да предприемаме, основното е да няма лични контакти или по-точно да бъдат ограничени тези лични контакти. Защото каквито и действия да предприемем с дезинфекции, маски, и други мерки за повишаване на биологичната сигурност, когато имат контакт с един заразен, вече този вирус се предава и започва едно лавинообразно заразяване, което въпреки нашите мерки, ето ефект няма да има. И затова това е основното, те да имат наистина гражданите самосъзнание, да започнат ограничаване на контакти, за да можем да постигнем тази цел, която е, нали, основна за всички ни, да ограничим този вирус на територията на нашата страна. Виждате, на национално ниво се вземат необходимите мерки, ограничават се пътувания, спират се посещения на учебни заведения, спират се културни мероприятия, спортни мероприятия. Реално каквото е възможно да се направи като организация, държавата го прави и вече на местно ниво е хубаво, нали, всеки от нас да, и той да прояви отношение по темата, за да можем да имаме наистина ефекта, който трябва да постигнем. Със сигурност предстоят много динамични дни, много работа за тези институции, които отговарят за превенцията за здравето, живота на хората. Ситуацията ще бъде изключително динамична и предвид характеристиките на този коронавирус. Наистина 20 дни, карантинния период, може да сме здрави, пак да бъдем вирусоносители, в смисъл да нямаме клинични симптоми на заболяване, на някакъв грип, за това се прави всичко. Сега, тепърва ще стават ясни мерките на това извънредно положение, какво ще се случва. Но моля ви, нека да обясним на нашите зрители, значи създадоха се след Националния оперативен щаб, областен медицински щаб, така наречен, съвет, и респективно към всяка една община, нашата е голяма, се създадоха и такива временни общински щабове. Щабове. Точно така, вие сте секретар. Кажете какви бяха вашите правомощия, които са различни, какви са правомощията ви в местен план, какво може да променяте, какво да съблюдавате, какво да контролирате и какво свършихте към днешна дата. Ние в изпълнение на взетите решения от проведения областен медицински съвет, издадената заповед на министъра Кирил Ананиев, в непосредствено след тези събития, кметът Тодоров издаде заповед на основание заповедта на министъра, с която на местно ниво проведе
записа като задължителни мерки ограничаване на спортните събития, културните събития. Направихме с тази същата заповед. От 9 марта, ограничаване... напомням, с първите случаи на корона, да, в България. Прекратихме до второ нареждане провеждането на отворените дни в общинска администрация. Въведахме мерки за биологична сигурност в общинска администрация, при административно обслужване, в нашите клонове за местни данъци и такси, в административните бюра, кметствата по селата, автотранспорта, вече на последващо при формиране вече на този временен оперативен общински щаб. Тогава вече взехме решението и за дезинфекциите на обществените превози, на всички превозни средства, извършващи обществен превоз, закупуването на първоначално 1000 броя маски, предназначени за служители, обслужващи пряко граждани, неограничен брой да кажа, заявители на услуги, за водачите на обществения транспорт, за контрольорите и въобще за всички тези служители, които са подложени на някакъв риск от евентуална зараза. Освен дезинфекцията на обществения транспорт, дезинфекция на тези сгради, в които се извършва административни услуги, трикратно за деня, осигуряване на служителите допълнително очила, защото вируса може да проникне и през очите, осигуряване на ръкавици и въобще опитахме се да обхванем всички тези най-рискови служители и места, на които е възможно да има зарази, да направим превенция. За обществените, да, сгради, администрации. Да. Успяхте ли обаче? За момента, както и последните изказвания на професор Йовчев, на момента в Стара Загора всичко е нормално. Но това не трябва да ни успокоява, защото виждаме, че в национален план има някаква прогресия. И както виждате, очакваме... И тя е в пътя, за съжаление. За съжаление, и очакванията, да, са те първа, че, да, ще бъдат... Този националния щаб дава предложение съобразно и правомощията на Народно събрание по Конституция, да обяви едно извънредно положение с съпътстващи мерки това извънредно положение. Така че това означава, че мерките трябва да се затегнат още, защото явно резултата не е този, който очакваме. Може би напълно да се затегнат, защото с това извънредно положение това се цели. Това ще изчакаме да видим официално вече какво ще бъде решението и какви указания ще бъдат дадени вече по области и общини. Но такава е тенденцията за затягане на тези мерки и пак казвам, в основата на всичко е, нали, хората да проявят на самосъзнание и да ограничат до максимум контакта. Добре, сега малко повече да поговорим за превенцията. И ние като телевизия регионална направихме няколко репортажа. Виждаме как и в общинското предприятие автобусни, тролейбусни превози се дезинфекцира, въпреки че и на ръка търсят се препарати на спиртна основа, които по по-съвременен начин да обхващат по-големи територии, да не са едни жени с защитно облекло, които да правят дезинфекция на всичките автобуси и тролеи, но успяхте ли и можем ли да кажем, че за всички са осигурени такива предпазни? Примерно сега, ако влезнем в общинска администрация, тези, които са на входа в информационния център, могат ли да бъдат спокойни, защото те към момента работят и са... Знаете, че създавахме такива отворени информационни центрове. Да, принципът на обслужване на едно гише. Лице, точно така. Точно така и лице в лице. Както, да, се казва. Да. Значи, ние сме осигурили на всички пълния набор от предпазни средства, който набор изброих преди малко. Но вече и те имат дадена преценка, те ще го използват ли или няма да го използват. По принцип, може това би сега ще стане задължително. По принцип, мерките, това са, нали, нашите служители за момента, така, са здрави. И ние не можем да ги третираме като болни. Така че ние сме осигурили целия набор и аз може би с ситуацията в държавата, всеки служител и той ще осъзнае, че е хубаво да ги използва, защото те са осигурени. И
това е, което, нали, можем да правим ние като администрация. Какво обаче още не се направи? Ние виждаме, да кажем, изцяло третиране на обществени пространства. Говореше се, може би сега ще разберем, нека да кажем на нашите зрители, че в 14 часа ще има пресконференция на този общински щаб с председател кмета Живко Тодоров. Ние ще излъчваме на живо, ще видим какво ще кажат, какви ще бъдат тепърва и мерките след променената ситуация от полунощ. Ще следим нещата, но към момента разполагате ли какви са вашите финансови ангажименти като община да закупите дезинфектанти специално за обществените пространства, градини и така? Така. Значи по отношение на детски градини и ясли, там също са взети абсолютно всички мерки. Основата, на която те се основават в момента, нали, говорим, чакаме решението на национално ниво, но в момента на местно ниво ние не сме спрели работата на тези заведения, но филтърът е много засилен. Мери се температура, като цяло се прави обстоен преглед и след това се допуска детето в заведението. Ако има дори и хрема, то не се допуска, дори да носи бележка, че е здраво. Извършват се дезинфекции, снабдени са пак с лични предпазни средства за повишаване на биологичната сигурност служителите. Но ако сега се вземе решение на национално ниво, че тези заведения трябва да преустановят до второ нареждане дейност, ние ще го приведем в изпълнение, което се очаква и за училищата. В момента има някакъв по-друг режим, там където по-свободен няма... По-свободен все още. Да, по-свободен, там където няма обявена грипна епидемия, че по преценка на родителя може да не пуска детето на училище и отсъствията ще бъдат извинени. Но все пак нали, заявките са, че днес ще има наистина по-съществена организация на тези мерки и ние ще ги приведем на местно ниво. Абсолютно без да правим преценка в цялата им тежест. Факт е обаче, че община Стара Загора има много селища. Една община с много голям брой, 51 села и също с много социални институции. Да. Там как се намесихте така, че хората да бъдат спокойни? И домове за възрастни хора, други социални центрове. Каква е ситуацията там, господин Иванов? Аналогични са моделите на работа, както при ясли детски градини, така и при другите 32 социални услуги, които ние предлагаме. Пак е засилено проследяването на здравословното състояние на лицата. Дадени сме препоръки към самите ползватели на услугите, да пазват личната хигиена, спрели сме свежданията, засили сме дезинфекцията, пак сме снабдили персонала с лични предпазни средства. Така че това са за момента, нали, основните мерки, които могат да се вземат. По отношение на пенсионерските клубове, мисля, че там също трябва да се приложи аналогия и ако се затворят училища, детски градини и ясли, би следвало също се приложи за пенсионерските клубове, защото това е най-рисковата група, доколкото е сведено до знанието на обществото, които са най-податливи на този вирус, което означава, че ние трябва да акцентираме вниманието си към тази рискова група, а единствената възможна мярка е да също се спре достъпа до пенсионерски клубове. Предвид, пак казвам, ситуацията от днес, тепърва работата предстои със създаване на много заповеди. Ето, очаква се да бъдат затворени дискотеки, други клубове за забавление и така нататък на цялата територия, областния град. Имате ли проведени срещи, знаете ли вече за такива взети мерки? Сега, понеже все пак и тук може би най-засегнат ще бъдат бизнес. И все пак трябва да се внимава и с частните им интереси. Ние до момента такива мерки не сме взели. Ние даже до, и не сте и препоръчали до вчера, към момента, така. Разбира се, по отношение на дискотеки, ние дори до вчера мислихме да направим по-сериозна организация, но към провеждане на културни събития, но при спазване на много мерки, само и само да се случват някои събития. Но ето вижте, с днешна дата това наше намерение не би следвало да го привеждаме в изпълнение. Факт. Така че ние мислиме за бизнеса, и вече съобразно тази обстановка, ние наистина ще извикаме всички представители,
които са собственици на такива обекти, ще проведем разговори с тях, по какъв начин, как, при какви условия. Нека да чуем и тяхното мнение, защото не е добре само еднолично да протича този процес. И така ли, иначе, пак казвам, ние се съобразяваме, поне последователни сме в това, че съобразяваме с решенията за на национално ниво. Да, също и с отгледна точка на ДКЦ-тата на територията на областния град. Този контрол, какви са правомощията на тези общински щабове да осъществяват контрол? Ясно е, че Министерството на вътрешните работи ще понесе основната тежест върху контрола, а очаква се да се повишат глобите с промени в законите и така нататък. Но каква е готовността на областния град? Готовност има, защото ДКЦ-тата са общински ДКЦ-та. Директорите са назначени с по решение на Общински съвет, с заповед на кмета. Така че те ще превеждат всички мерки, които ние обективираме в решения от проведени заседания на този щаб, всичките подлежат на изпълнение. Така че по отношение на това ние сме сигурни, че каквото се вземе като решение, то ще бъде изпълнено. Хубавото е, че в Стара Загора и до вчера от лабораторията, която има на територията на УМБАЛ, няма положителни проби. Но през тази седмица доктор Перчемлиев от РЗИ каза, че само до сряда се наблюдаваха 190 души, които би трябвало да са в карантина, завърнали се от някъде или контактували с такива. А знаем същевременно, че тази карантина не се спазва масово, дори от лицата, които най-вече трябва да я спазват. Там контрола какъв е и това дали е предмет за притеснение, обект на притеснение? Сега, това е ваша информация, че тази карантина не се спазва. Но при нас информацията, която идва, е, че наистина дирекцията, областната ни дирекция на Министерството на вътрешните работи е създала добра организация по отношение контрола на карантинните лица. Аз знам, че се извършват неколкократни проверки в рамките на деня. Дали лицето е на адреса, на който той е под карантина. Така че ние знаем, че те работят точно тази задача. Тоест, вие нямате информация за неспазване. Да. Може би отива в РЗИ или... Възможно и да отиде в РЗИ. Това е органът, който по принцип трябва да следи и подава информация. Но те работят по тези задачи съвместно. РЗИ с служители от областна дирекция. И тези списъци, които са на лицата, които са под карантина, се изпращат на областната дирекция и тя се прави разстановка по проверка дали лицата спазват карантината. Такива проверки се извършват. И заради днешните обстоятелства този контрол ще бъде още повече засилен. С каква информация разполага общинския щаб от гледна точка на обезпеченост на спешните центрове, на болничните заведения. Говорим за община Стара Загора, не се малко, защото тук има и много частни. Mm-hmm. Каква е ситуацията към днешна дата, господин Иванов? По темата докладва доктор Антония Тодорова, която е нашия началник на здравеопазване и социални дейности. За момента ситуацията е спокойна. Обезпечеността, както и професор Йовчев каза на областния медицински съвет по време на заседанието, абсолютно всичко е осигурено за нормалната дейност на многопрофилната болница. Така че по отношение на това ние сме спокойни и в момента всички мерки, които се взимат, е точно за това да не се разрасне това заболяване, а в момента, поне на територията на нашата община, то е контролирано. Връщаме се към новата тема. Вие очаквате от националния щаб тепърва мерките, които при обявяване на това извънредно положение. Но, примерно, как виждате, вие сте секретар в общината от вече втори мандат, как виждате, и може ли да се създаде организация при положение на невъзможност за движение към възрастните хора, доброволци да разнасят храна, лекарства. Как виждате такава организация? Дали ще може да се направи в кратки срокове и то по най-добрия и качествен начин? Значи, аз си мисля,
това е моя лична преценка, че няма да има такова решение. Чак извънредно положение в тази степен няма да има и няма да стигнем до този, до този момент. Защото тук е мястото да кажем на хората, че не трябва да има и паника сред тях. Защото паниката също създава проблем. Видяхте, имаше някакви снимки в социалните мрежи, как са отишли през нощта да пазаруват в метро, защото знаят, че е денонощно. И, сами, и в метро са се поставили... Само да не споменаваме имена, че извинявам по принцип, се много, да, не в голям хипермаркет, така. Търговска верига. И те точно тогава работи, например, една каса и всички са били на опашка и са чакали близо час. Това ще ето го самите, виждаме, да. Но в, да. В паника населението само се поставя в рискови ситуации. Затова паника не трябва да има. Трябва просто да се ограничат контактите, но да се извършват ежедневните обичайни дейности, така както са си го правили. Но просто да се ограничат контактите. И да ни посещават но закрити места. Но се предполага, да, че ще има хора, които са възрастни, на които децата им, близките са далеч и няма да могат, примерно, да излизат някои са трудни, могат, подвижни. Ако могат може и сега би, да излизат... социални институции към общините... Ами не е така. Ако могат и сега да излизат, те могат да излизат и, при такава обстановка. Така че това аналогията не е правилна. Те, ако могат сега, и тогава могат да излизат. А ако са лежащо, така неподвижни... Ама те, значи, и преди това са били лежащо така, болни и някой ги обслужва. Ще... Това имат предвид. Те си имат някой, който ги обслужва. Така че тя ситуацията е една и съща. Но въпросът тук е да има ограничение в контактите. Това е. Трябва да се ограничат контактите, да не се посещават закрити пространства, където може да се... да има по-голяма концентрация на хора, защото също е много рискова среда. На открито за сега нямаме проблем. Uh-huh. Може би при някакви масови мероприятия, но те са забранени, е възможно да има проблем. И са забранени. И са забранени, момента, да. И са забранени, ще бъдат забранени. Така че това е. И да няма паника. Защото има ли паника, ние сами се поставяме в рискови ситуации. Това е основното. Другия въпрос, който предстои. И ясно е, че университетите ще бъдат затворени, училищата също. Какво ще се случва с детските ясли и градини? Ако решението е за пълно затваряне, как хората, кой ще им гледа децата, ще се работи? Частният бизнес готов ли в Стара Загора за такъв тип работа от дома, от къщи? Да. При една такава мярка за затваряне на ясли и детски градини, вероятно, възможните проблеми ще се увеличат. Защото виждате, че ако няма кой да гледа децата, възможно е родителите да ги оставят на техните баби и дядовци. В същото време бабите и дядовци са рисковата група, която не би следвало да гледа деца. Защото те са едни потенциални вирусоносители. В същото време и родителите работят. Те, ако се върнат и са имали контакт с някой да го предадат на детето и детето да го предаде на възрастните хора, които са с нисък имунитет и са нали много рискова група. Така че най-правилното нещо, мисля, че националният щаб няма да вземе такова решение за детските градини и яслите, защото нали виждат, че влизаме в един магиосен кръг. Така беше споменато вчера. Но най-вероятно те е добре да работят с много засилен филтър. Просто това е възможността с всички мерки за биологична сигурност. Тоест, вие предполагате, че няма да бъдат затворени изцяло яслите и детските градини? Ами за яслите и детските градини там въпросът е много деликатен и влизаме в един кръг, който може да стане, нали, да завъртим този вирус по-лесно. Каква очаквате да бъде комуникацията с бизнеса? Има бизнес организации тук в общината. Проведени ли са такива разговори? Какви са съдействията взаимни от ваша страна и от тяхна страна към ситуацията? Да, разбира се. Минаха, нали, дойдоха в общината управителите на моловете. Те декларираха пред нас и ни запознаха с всички мерки, които са предприели по отношение заповедта на господин Тодоров, че извършват дезинфекция, че си правят профилактика на климатичните инсталации. Въобще всичко, което е възможно, нали, лично дойдоха и декларираха, че го спазват
и ще го спазват до второ нареждане. И че са в налично са предпрели, да. Да, имат си дезинфектанти, заредени са такива консумативи в тяхните туалетни и така нататък. Така че абсолютно отговорно подходиха и дойдоха и запознаха ни с всички тяхни мери, които са предприемали. Смятате ли, че ще се наложи и как може да се ограничи, да кажем, пак за това социално дистанциране говорим, на чиновниците, общинска администрация и друга, и други служители, които са държавни и общински, с досег с граждани. Значи много институции призоваха хората вече да използват повече на 100% електронни услуги, като Националната агенция за приходи, НОИ и така нататък. Да. Тук да очакваме ли някаква редукция и някакви такива При нас мерки? Призивът е същия. Имаме електронни услуги, имаме приравнени електронни услуги. Наистина гражданите могат да влезнат, да се запознаят и да ги използват. Имаме услуги, които може да ги заявят, но да не идват втори път за получаване, да си ги получат на посочен от тях електронен адрес, по-точно поща. Но въпросът е на тяхна преценка. Виждаме, че все още се предпочита личния контакт. Също призоваваме всички граждани, които нямат спешност по отношение извършване на дадена административна услуга, също да отложат идването си. Ограничили сме, както казах по-рано, приемните дни, ограничили сме отворените врати. Казах ви за центъра с всички мерки за биологична сигурност. И стигаме сега до сигналите. На кого и как могат да се обаждат, да търсят съдействие гражданите? Говорим само за община Стара Загора, все пак нека да знаем. Извън медицинските случаи, телефон 112, телефоните на РЕЗИ, общината, горещ телефон, ще съществува ли за всякакви такива въпроси следствие на това извънредно положение? Кажете ни малко повече. Разбира се, ние с заповедта, с която е формиран този временен оперативен общински щаб, в членове на този щаб са ръководители от всички направления, в които реално в сферата на нашия обществен живот могат да дадат дадени указания или да реагират по определен начин. Така че комуникацията с администрацията си остава същата. Имаме си горещ телефон, имаме си център за информация и услуги. Така че имаме си, знаете, социални групи, имаме Както се казва, така, очакваме сега мерките, които националният щаб ще разпрати по редицата, нали, до областни управители, до кметове. В 14 часа ще стане ясно, може би, какви са очакванията вашите лично, какво ще чуят днес гражданите в 14 часа за по-засилени мерки, предполагам. Няма как да ми кажете какви ще бъдат. Тепърва предстоят вашите заседания, но... Като заключение, предполагам, наистина ще бъдат по-заселени мерки. Пак ви казвам, в контекста на това, че ние до вчера искахме да направим някаква организация с културните институти, все пак да има провеждания на събития, но при много строги мерки. Към днешна дата най-вероятно няма да има провеждане на културни мероприятия. Така че като заключение ще има наистина по-строги мерки и пак призвам към всички самосъзнание и ограничаване на контакти и ние ще се свършим нашата работа. Да не се получи истерия с презапасяване от хранителни продукти. И това е също, да няма истерия, да няма презапасяване. В складовете достатъчно. Абсолютно, да няма паника. Това е основното и смятаме, че наистина ще се преборим с този вирус. Не е ясно още до кога ще продължат тези извънредни мерки, които се очакват това извънредно положение да се въведе. Да очакваме ли, че кой трябва да вземе решението, ще има ли сесии, ще има ли такива събирания? Да. От гледна точка на рутината, ежедневна работа на институциите? Мисля, че ще се приложи института на неприсъствените сесии, доколкото мисля, че правилникът го позволява. Така че въпросът е на председателя на Общински съвет, вече тя да вземе това отношение. Да вземе подобно предложение за решение. И предложение, да. Ще следим ситуацията. Благодаря ви за това гостуване. За да можем да поднасяме възможно най-достоверна, обективна, адекватна към
този час и този ден информация, господин Иванов. Пак ви казвам, уважаеми зрители, бъдете с нас и в 14 часа, когато от община Стара Загора ще има пресконференция на общинския координационен щаб за превенция за разпространение на коронавируса. Очакват се нови мерки за ситуацията в община Стара Загора. Сега продължаваме в петък на живо с рубриката ни Стара Загора в прехода. Една телепортация назад във времето, повече от преди 20 години. Вижте, репортажите са интересни. Продължаваме после с разговора.